book 2 58 58 частите на тялото частите на тялото аз рисувам човек аз рисувам човек първо главата първо главата човекът носи шапка Човекът носи шапка. Косата му не се вижда. Косата му не се вижда. Ушите му не се виждат. И ушите му не се виждат. Гърбът му също не се вижда. Гърбът му също не се вижда. Рисувам очите и устата. Рисувам очите и устата. Човекът танцува и се смее. Човекът танцува и се смее. Човекът има дълъг нос. Човекът има дълъг нос. Той носи пръчка в ръцете си. Той носи пръчка в ръцете си. Носи и шал. Около врата си. Носи и шал около врата си. Зима е и е студено. Зима е и е студено. Ръцете му са силни. Ръцете му са силни. И краката му са силни. И краката му са силни. Човекът е от сняг. Човекът е от сняг. Той не носи панталон и пълто. Той не носи панталон и пълто. Но не му е студено. Но не му е студено. Той е снежен човек. Той е снежен човек.